Bă, ți-am Era... avut. Ei, bun, ți-au 3 secunde. Ce zici? Da, să ce treabă, îți dărgi și tu o secundă. Da. Un moment pleacă, așa. Pleacă și prostui. Forzbe. Forzbe cu aia mea. Da. Bat cu stiu oruzie, toșu cât mafiot. Cât mafiotite. Așa, râșcăt. Da, râșcăt, bă? Ne mă râșcăt. Da-te-a, oh my god. Oh, nu am înțeles cu ilet. What the fuck? LOL. Tico. Ușor de bă. Chris. La pite. Dei din de granat în șortă. Trudno. Dei din de granat în șortă. Aba. Бе, дейте ги бара на това, бе. Няма не, бе. Чорт идва. Аншорт. Ева. Браво. Това ги разкрачи. Е, грей. Where? Вон тук в дясната. О, магина едно. Калкулирано. Оцай бомбата ти за живот. Да. Някой сте ли оръжие? Ай го. Ай го това. Аз е тебе. Дай ми и къл... Не, аз си къл. Дам ли? Аз. Ей, как ми е чехме миналата игра? Но маняк, но цяло 3 секунди. Спорт ми, не? Бах ти момента беше иначе. Вика, какво като лекна? Беше. О, но, да, защото... Аз взех той яче. Аре, 1, 2, 3. Е, малко е. Не има един. Някой ме блоква. Там тунел. О, долу има един. О, но аз го затрех това. Мид-шорт. О, абе. Олеле. Мятам флаш. Е. О, ноооо. Аз искаш ли емка? Не. Да. Виж къде съм тука. Другой. Аз е. Е си. Това си му дай 500 долара. Аз си имам да пихна един лонгър. Бе, от тука! Аз искам емка, бе? Аз? За шока? Аз имах емка. Тук има един. Ааа, бе, еба! Йо, бе, еба! Абе, вие сте много тъпи, бе, еба. Какво сам си, брато? Гледай се вътре, Йо! Пашка, не съм я това аз. Знаете за вас. Че, какво си... Що го запази? И знаете тук за това съм... Той гледай само натам. Какво ще гледай си, брат? Ей, шала това. Ей, какво бе? Bomba,